Добър вечер. Гледате новините на телевизия Черно море. Министерството на регионалното развитие не отговаря за наводненията и в момента на бедствието в Аспарухово през 2014 година не е имало задължение за анализ, оценка и картографиране на геоложкия риск. Това каза във Варна ресорният министър Николай Нанков, който отговори на заключението на прокуратурата, че ведомството не е изпълнило този си ангажимент, вследствие на което е предопределило и липсата на активни действия на всички управленски нива. Министър Нанков беше във Варна, за да огледа охранителните канали в Аспарухово и да инспектира приключилите ремонти на Аспаруховия мост. Министерството на регионалното развитие няма вина за бедствието в Аспарухово през 2014 година. Ведомството не отговаря за наводненията и в момента на наводнението не е имало задължение за анализ, оценка и картографиране на геоложкия риск. Това заяви във Варна ресорния министър Николай Нанков, който огледа охранителните канали в Аспарухово. Министърът нарече вещото лице, изготвил експертизата невещо и подчерта, че ресор на министерството са свлачищата, не наводненията. А МРБ не отговаря за наводнения. Те са наистина доводоносно. Не искам да предполагам толкова, че опитаме басейнова дирекция. Но няма съотношение между... Несъотносими са свлачите със съответно с наводнението. Наводнението не е предизвикано. Да, ще обясня. Наводнението може да предизвика свлачите, но не свлачите да предизвика наводнение. Не свлачите да предизвика наводнение. МРБ отговаря като политика за свлачищата. Министър Нанков подчерта, че проектът на община Варна за изграждането на отводнителни канали в квартала Аспарухово е реализиран успешно. Бяха отпуснати 10 милиона лева по фонд Солидарност, 9 от които са разплатени по проекта. Кметът на Варна Иван Портних заяви, че охранителните канали са проектирани от най-добрите български специалисти. Така той отговори на жители на Аспарухово, които смятат, че каналите са тесни и не могат да поемат достатъчно количество вода. Разбира се, всички тези институции, инстанции са проверявали многократно проекта, водопропускливостта, нали, която се осигурява с реализацията му. Това са най-добрите експерти в България, които всъщност са проектирали тези съоръжения. Аз мисля, че не бива да има и нюанс на съмнение, всъщност, нали, че разчетите са изключително точни и коректни. Министърът на регионалното развитие и благоустройството беше във Варна, за да инспектира и приключилите ремонти на Аспаруховия мост. Той подчерта, че вероятно през есента ремонтните дейности ще продължат. Необходими са над 20 милиона лева за следващия етап. Тази година трябва да започне строителството на 25 км от магистрала Хемус, като за целта има осигурени пари, заяви още във Варна министърът на регионалното развитие Николай Нанков. По думите му, финансирането е осигурено и ще бъде от държавния бюджет. През тази година ще започне изграждането на нови над 25 км от автомагистрала Хемус, каза във Варна министърът на регионалното развитие Николай Нанков. Има осигурени пари за това. Министърът коментира и свлачището на Трифон за Резан. За укрепването му са необходими около 50 милиона лева. По програмата за околна среда има общо 60 милиона лева за всички свлачища в страната. Като тръгнем на север и през Кнайте към Балчик, положението е трагично. И Спирка, Фара и Аксаково. Имаме няколко свлачища. Акбер на Балчик, Парис, Кип Парис, Север, Юг. Положението е много тежко. Още тази година ще бъде проектирано кръговото движение на околовръстния път на Игнатиево, предстои рехабилитация на пътя Ксаково-Оброчище. Във Варна пристигна и директорът на Европейската банка за възстановяване и развитие на България Лариса Манастърли. Тя каза, че в момента текат разговори между финансовата институция и ръководство на Варна за отпускане на заем от 9 милиона лева. Проектът касае рехабилитация на определен брой улици и булеварди в града, включително модернизация на подземната инфраструктура. Обсъжда се още в проектите да залегнат мерки за защита срещу природни бедствия и промени в климата, както и за развитие на зелените зони в града. Внедряването на системата за тол таксите се очаква да стане през 2018 година, съобщила Варна министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Той посочи, че към момента основно собствениците на леки автомобили издържат пътния сектор в България. Министерството на регионалното развитие и благоустройството работи в посока максимално бързо да внедри системата за тол таксите, съобщила Варна ресорния министър Николай Нанков. Към момента основно собствениците на леки автомобили издържат пътния сектор в България. От 320 милиона лева събрани средства от винетни стикери през 2016, 190 милиона лева са от леки автомобили. Продадени са в България 6,8 милиона броя стикери за леко и тежкотоварно автомобили. Точно тази тенденция ще обърне. Министърът трябва България да се използва геостатическото положение за първи път адекватно и по адекватен начин да тарифира транзитно преминаващите.
Министър Нанков уточни още, че около 1 милиард лева ще се събира от тол таксите, без това да ощетява обикновения гражданин, ползващ автомобила си. Министърът се надява до края на тази година да приключат всички процедури по обжалването и внедряването на системата да може да започне през 2018. Нанков поясни, че ще отпаднат само хартиените винетки, а не електронните. Така в страната ще заработи изцяло електронна система, като държавата ще спести разходи за отпечатване, съхранение и разпространение. 20 милиона лева дава държавата за бавачки за родители, които не могат да се върнат на работа, защото не могат да намерят място за детето си в детска градина и ясла. Приоритет ще имат самотните родители и хората с увреждания. Месечно държавата ще дава на забавачка минималната работна заплата. Държавата ще помага с пари за наемането на бавачки за родители, които не могат да се върнат на работа, защото не могат да намерят място за детето си в детска градина и ясла. Предвидени са общо 20 милиона лева. Родителите ще избират кой да се грижи за детето им. За бавачка ще може да кандидатства и пенсионирана баба на детето и така с пари на държавата ще се грижи срещу заплата за внучето си. В противен случай държавата ще предлага на родителите безработни и регистрирани в бюрото по труда. Но крайният избор кой да се грижи за детето е на родителите. Те трябва да имат доверие на човека, който ще се грижи за детето им. Помощта е до задължителната предучилищна възраст. Кандидатстването ще бъде облекчено, общо 2 седмици ще отнеме процедурата по кандидатстването, а бавачките ще имат договор с агенциите за социално подпомагане. Около 1500 семейства по първоначални разчети ще се възползват от помощта. Облекчиха процедурата за наемане на работници и служители от трети страни за туризма. Това стана възможно след промените в правилника за прилагане на закона за трудовата миграция и трудовата мобилност. Намаляват се изискванията към документите, които работодателите трябва да представят за получаване на разрешение за достъп до българския пазар на труда за лица от трети страни. Законосъобразното наемане, спазването на трудовите правоотношения като цяло, спазването на разпоредбите за работното време, почивките, отпуските и работата на непълнолетни лица са акцентите в контролната дейност на Главна инспекция по труда в сезонните обекти. През най-активните месеци юли и август проверките на трудовото законодателство се включват и екипи от други области. По данни на Националния статистически институт, за миналата година заетостта в трите области с курорти Бургас, Варна и Добрич през месец юли спрямо март се увеличила с над 55 000 души. Ръстът в област Варна с около 21 000. Честа практика е работниците и служителите да подават сигнали в инспекцията по труда след прекратяване на трудовите правоотношения за неизплатени възнаграждения. При проверките обаче се установява, че работодателят е изплатил договорната в трудовия договор сума, но не и тази оговорена устно. В този случай контролните органи на инспекцията не могат да предприемат принудителни административни мерки. Има тенденция трудовите договори да се регистрират в деня на обявяване на кампания. Санкцията за всеки установен случай на работа без трудов договор е минимум 1500 лева. Новините от света. Американският президент Доналд Тръмп обяви, че отменя напълно едностранчивата сделка с Куба, сключена при управлението на предишния президент на Съединените американски щати Барак Обама и възобновява някои ограничения върху пътуването и търговията с Карибската държава, предадоха световните агенции. Тръмп подписа президентска наредба, с която отменя някои елементи от историческото отваряне, предприето от Обама към Куба, след дипломатическия пробив през 2014 година между някогашните врагове от студената война. Още новини от света вижте в следващата хроника. Военноморските сили на Съединените щати заявиха, че американски разрушител се изблъсква с плаващ под филипински флаг търговски кораб югозападно от японския град Йокосука, а бреговата охрана на Япония каза, че 7 американски моряци са в неизвестност, предаде Reuters. Японската брегова охрана заяви, че американският кораб е претърпял известно наводняване, но не е застрашен от потъване, а търговският кораб е бил в състояние да се придвижва на собствен ход. Напрегната нощ в Лондон, където протестиращи изразиха недоволството си от разследването на пожара в Гренфел Тауър. Десетки хора нахлуха в сградата на общината в Кенсингтън, а премиерът Тереза Мей беше изведена под полицейски кордон след среща с жители на изгорялата сграда. Група протестиращи обкръжи колата и с викове срам за теб и страхливка. Тереза Мей обяви фонд на стойност 5 милиона паунда за подпомагане на пострадалите. Жителите на изгорялата сграда обаче са недоволни от липсата на информация за последно изчезналите и загиналите, както и от липсата на координация между спасителните и социалните служби.
Канцлерът на Обединението на Германия Хелмут Кол почина на 87 годишна възраст. Информацията беше потвърдена от партията Християн Демократически съюз. Кол беше поддръжник на европейската интеграция и създаването на единна валута. Смята се, че именно той е помогнал за издигането на сегашната канцлерка Ангела Меркел, наричана момичето на Кол. Отново у нас, за 16-та поредна година, празникът Аз и моето семейство събра осиновители и техните осиновени деца във Варна. Тържеството се състоя в Дома за медико-социални грижи за деца в квартал Виница. Целта на срещата е осиновителите да обменят опити и да споделят вълненията и преживяванията си от осиновяването. Съорганизатори на събитието са Регионалната дирекция социално подпомагане, дирекция социално подпомагане Варна и отделът за закрила на детето. Желанието на инициаторите е да утвърдят Аз и моето семейство като част от празничния живот на града. Вече 16 години родители, които са осиновили деца от Дома за медико-социални грижи в квартал Виница, се събраха на традиционната си среща. На нея родителите споделят вълненията и преживяванията си по нелекия път към осиновяването и трудностите, с които се сблъскват след това. Празникът Аз и моето семейство води началото си именно от дома във Виница, където много от децата са направили първите си стъпки. Ние го направихме, стартирахме тази инициатива тогава, когато децата се осиновяваха от нашето заведение. И излизайки от тази голяма къща, ние канихме семействата на този ден да се върнат и да покажат колко са пораснали децата им, ако имат проблеми, да потърсят помощ от нашите специалисти. Но от години вече децата не се осиновяват от нашето заведение, а се осиновяват от приемни семейства. И идеята е тези осиновители, чието деца са живяли преди това в приемни семейства, да се включат в този празник. Идеята за подобен празник е заимствана от други държави. Не са малко родителите, които решават именно на този ден да споделят с децата личната им история. Практиката показва, че така те приемат спокойно факта, че са осиновени. 13-годишната Цветелина знае, че е осиновена и е щастлива, че има семейство. Идвам всяка година, намирам много приятели. Чувствам се прекрасно и много се радвам, че те са ме избрали за тяхно дете. И чувството е неописуемо да си в невероятно семейство като това, което аз имам и го пожелавам на всеки. Стоянка Владимирова с вълнение си спомня мигът, в който е поела от дома Цветелина. Заради неизяснен стерилитет, тя и съпругът ѝ губят борбата да имат своя дете. Решава да тръгнат по дългия път към осиновяването, водени единствено от желанието и купнежа да бъдат родители. 9 години чакахме, много чакахме, ходени по мъките и така нататък. Накрая решихме, че живот все пак минава много бързо. Живота е кратък и най-добре е да има някой до нас. По време на тържеството всички пеят, танцуват и играят заедно. И за да остане следа, всяка година те засаждат по едно дръвче в двора на дома. Децата не бива да се квалифицират на биологични и осиновени, казват родителите, защото грижата и любовта към тях е еднаква. Хората трябва да се научим на толерантност и разбиране, защото децата имат нужда от модели, а не от критици. Какво си пожелавате? Щастливи ли сте? Разбира се. Това е живот. Екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме спортното предаване. Тайм-аут започва в 19 часа. Спокойна вечер!